Здравейте, деца! Днес ще ви покажа как да си направите анимирано GIF изображение с програмата Paint. На десктопа аз съм я заредила, но за тези от вас, които я нямат, спомняте си от старт, пишете Paint и в Search я намирате. Освен това, ще трябва да си създам, за да ми е по-лесно после, когато запазвам изображенията, една папка на десктопа. Аз ще я нарека цвете и в нея ще слагам отделните кадри. И така, отварям Paint-а. Първото, което ще взема, може би първо ще си напиша името и моето име ще стои на всеки от кадрите. Избирам се примерно с син цвят. Ми харесва и си го пиша. След което взимам инструмента права черта в зелен цвят, за да направя стъблото на моето цвете. И това ще е първата картинка, която ще запазя. Ето. Отивам в менюто File, Save As, но избирам, забележете, File, Save As и избирам GIF Picture. GIF Picture. И отивам в моята папка цвете, там като GIF Picture, номер 1, запазвам картинката, която всъщност представлява името ми и стъбълцето на цветето. След което ще взема инструмента крива линия и така както вече сме работили, ще изчертая една права, която после ще изтегля, за да се получи листенцето. Не бива да забравяте, знаете, да кликате и в страни. Ето така. Сега ще запазя второто изображение. Пак така, File, Save As, GIF Picture и запазвам като номер 2 в същата папка. Така постепенно ще направя още едно листенце и съответно ще го запазя пак от същото меню, като File, Save As, Picture, GIF Picture 3. Сега ще направя, може би с този инструмент, ще направя цветенцето. И ще начертая първото му листенце. Ето го. Харесва ми. File, Save As, GIF Picture. Това ще бъде четвъртата ми картинка. Даже още сега мога да си я запълня. Примерно ще си избера ето този цвят, за да си ги запълвам. И тук ще трябва да запълня. Или поне, ако не запълня, то тогава със същия цвят да го изтрия. Така. След което по същия начин правя и останалите. Ето го вече, готово. Моето цвете не се получи със съвсем еднакви листенца, но вие ще имате време да се постараете повече. Това, което сега ще направя, минимизирам програмата,
е да сложа всичките тези изображения. Виждате, това са 10, вие може да направите и повече. Ако вашето цвете или ако имате няколко цветенца и искате да имате повече кадри, изображенията ви могат да са и повече. Всичките тези изображения ще ги сложа в една програма, която изработва такова анимирано GIF изображение. Ето я програмата, аз съм си я заредила тук на десктопа. Нарича се Unfreeze. Отварям я. После отдолу под видеото ще дам линк, откъде може да си свалите тази програма. Селектирам всичките изображения. Това можеше да стане, знаете, и с Ctrl и A комбинацията. И ги влача и ги пускам ето тук в това прозорче на програмата Unfreeze. След което тук ще избера някаква стойност над 20, защото това показва с каква бързина ще ми се сменят картинките. Даже може би некъде 30. И съм готова да натисна ето това бутонче, което е Make Animated GIF. То ми прави всъщност гифчето и ме пита къде да го запазя и с какво име. Аз ще си го запазя на десктопа. Цвете. Само че съм на български. Цвете. Ето така. След което то го изработва. И виждате го тук на десктопа, къде се е скрил. При мен GIF изображенията се отварят с браузъра. Кликам на него 2 пъти и виждате какво всъщност съм изработила. Това е анимирания GIF с стойности 25. Сега бих могла да опитам с малко по-високо число. Например, тук да бъде не 25, а некъде е 50. Тогава по-бавно ще се сменят и ще може да се проследи. Правя второ с името Цвете 1, за да видите просто разликата. Ето, то е готово. Кликам 2 пъти. Сега виждате, че вече доста по-бавно се движи моето анимирано цвете. И така, надявам се, че ви беше полезен този урок. Очаквам да направите красиви, много по-красиви анимирани цветя.